Чудиш ли се каква е разликата между Single Malt, Blended и Grain? Спокойно, сега ще стане кристално ясно. Single Malt – уиски само от една дистилерия, направено от 100% малцов ечемик. Винаги носи уникалния подпис на дестилерията. И ви давам примери. Само по две, за да не се бавиме много. Макалан 12 годишен. Glenfiddich 12 годишен. Blended смес от малцови и зърнени уискита, често от различни дестилерии. По-меко, по-достъпно и най-масово. Давам примери. Червено Джони, черно Джони, Чивас и много още други. И Грейн прави се от други зърнени култури, не само от ечемик. По-индустриално и много по-евтино. Най-често влиза като основа в блендовете. Нямаме как да покажем примери, защото не поддържаме такива уискита. Но сега ми е много интересно. Напиши ми в коментар, кой е твоя любим Single Malt.